Едно специално пътуване, едни специални хора бяха с мен. Пътуването до ресторант Бялата река. Отидохме не просто на разходка, а на празник. Моят рожден ден. Вярвам, че с времето човек се научава да цени. Цени времето, цени хората, цени близките си. Най-важното нещо е да сме заобиколени от тяхните чисти души. Няма по-истински от тези на родителите ни. Затова ги обичайте сега, не след малко. Не утре, а сега, защото утре може да няма. Вярвайте си и се подкрепяйте, по-важно от това няма. За 34 години разбрах. Семейството е всичко. Природата там е невероятна. Още щом пристигнахме, усетихме спокойствието на мястото. Реката шумеше наблизо. Въздухът беше свеж, а гледките направо като от картина. Масата беше пълна с вкусна храна, смях и на здравици. В този момент си казваш: благодаря, че мога да бъда тук, аз живея. Свещичките угаснаха, но не и веселото настроение. Животът е създаден от такива моменти, кратки, но пълни със смисъл. А този рожден ден край Бялата река ще остане като хубав спомен в сърцето ми. Един рожден ден, който няма да забравя, точно както и това красиво място. Споделете и се абонирайте, ако ви е харесало това видео, и ако минавате покрай Карлово, не забравяйте да се отбиете на това хубаво кътче.